Приказка за стълбата. Посветено на всички, които ще кажат: това не се отнася до мене. Кой си ти? Попита го дяволът. Аз съм плебей по рождение и всички дриплевци са мои братя. О, колко е грозна земята и колко са нещастни хората! Това говореше млад момък с изправено чело и стиснати умруци. Той стоеше пред стълбата, висока стълба от бял мрамор с розови жилки. Погледът му бе стрелнат в далечината, дето като мътни вълни на придошла река шумяха сивите тълпи на мизерията. Те се вълнуваха, кипваха мигом, вдигаха гора от сухи черни ръце. Гръм от негодование и яростни викове разлюляваха въздуха и ехото замираше бавно, тържествено, като далечни топовни гърмежи. Тълпите растяха, идеха в облаци жълт прах, отделни силуети все по-ясно и по-ясно се изрязваха на общия си фон. Идеше някакъв старец, приведен ниско до земи, сякаш търсеше изгубената си младост. За дрипавата му дреха се държеше босоного момиченце и гледаше високата стълба с кротки, сини като метличи на очи. Гледаше и се усмихваше. А след тях идеха все одрипели сиви сухи фигури и в хор пееха протегната погребална песен. Някой остро свиреше с уста, друг пъхнал ръце в джобовете се смееше високо, дрезгаво, а в очите му гореше безумие. Аз съм плебей по рождение и всички дриплевци са ми братя. О, колко грозна е земята и колко са нещастни хората! О, вие там горе, вие! Това говореше млад момък с изправено чело и стиснати в закана юмруци. Вие мразите ония горе? Попита дяволът и лукаво се приведе към момъка. О, аз ще отмъстя на тия принцове и князе! Жестоко ще им отмъстя заради братята ми, заради моите братя, които имат лица жълти като пясък, които стенат по-зловещо от декемврийските виелици. Виж голите им кървави меса, чуй стоновете им. Аз ще отмъстя за тях. Пусни ме! Дяволът се усмихна. Аз съм страж на уния горе. И без подкуп няма да ги предам. Аз нямам злато. Аз нямам нищо, с което да те подкупя. Аз съм беден дрипав юноша, но аз съм готов да сложа главата си. Дяволът пак се усмихна. О, не! Аз не искам толкова много. Дай ми ти само слуха си. Слуха си? С удоволствие. Нека никога нищо не чуя, нека... Ти пак ще чуваш. Успокои го дяволът и му стори път. Мини? Момъкът се затече. Наведнъж прекрачи 3 стъпала, но косматата ръка на дявола го тръпна. Стига! Спри да чуеш как стенат там доле твоите братя. Момъкът спря и се вслуша. Странно. Защо те започнаха изведнъж да пеят весело и тъй безгрижно да се смеят? И той пак се затече. Дяволът пак го спря. За да минеш още 3 стъпала, аз искам очите ти. Момъкът отчаяно махна ръка. Но тогава аз няма да мога да виждам нито своите братя, нито тия, на които отивам да отмъстя. Дяволът: ти пак ще виждаш. Аз ще ти дам други, много по-хубави очи. Момъкът мина още 3 стъпала и се вгледа надоле. Дяволът му напомни: виж голите им кървави меса. Боже мой! Да това е тъй странно. Кога успяха да се облекат толкова хубаво? А вместо кървави рани те са обкичени с чудно алени рози. През всеки 3 стъпала дяволът взимаше своя малък откуп. Но момъкът вървеше. Той даваше с готовност всичко, стига да стигне там и да отмъсти на тия тлъсти князе и принцове. Ето 1 стъпало. Само още 1 стъпало и той ще бъде горе. Той ще отмъсти зарад братята си. Аз съм плебей по рождение и всички дриплевци. Млади момко, 1 стъпало още. Само още 1 стъпало и ти ще отмъстиш. Но аз винаги за това стъпало вземам двоен откуп. Дай ми сърцето и паметта си. Момъкът махна ръка. Сърцето ли? Не, това е много жестоко.
Дяволът се засмя гърлесто, авторитетно. Аз не съм толкова жесток. Аз ще ти дам в замяна златно сърце и нова памет. Ако не приемеш, ти никога няма да минеш то изтъпало. Никога няма да отмъстиш за братята си, тия, които имат лица като пясък и стенат по-зловещо от декемврийските виелици. Юношата погледна зелените иронични очи на дявола. Но аз ще бъда най-нещастният. Ти ми взимаш всичко човешко. Напротив, най-щастливият. Но, съгласен ли си? Само сърцето и паметта си. Момъкът се замисли. Черна сянка легна на лицето му. По сбръчканото чело се отрониха мътни капки пот. Той гневно сви умруци и процеди през зъби. Да бъде. Вземи ги. И като лятна буря, гневен и сърдит, разветря от черни коси, той мина последното стъпало. Той беше вече най-горе. И изведнъж в лицето му грейна усмивка. Очите му заблестяха с тиха радост и юмруците му се отпуснаха. Той погледна пируващите князе. Погледна доле, дето ревеше и проклинаше сивата дрипава тълпа. Погледна, но нито един мускул не трепна по лицето му. То бе светло, весело, доволно. Той виждаше доле празнично облечени тълпи. Стоновете бяха вече химни. Кой си ти? Дрезгаво и лукаво го попита дяволът. Аз съм принц по рождение и боговете ми са братя. О, колко красива е земята и колко са щастливи хората!